Здравейте, момчета и момичета, аз съм Нейси, пускам си Майнкрафт. Ще ви покажа един мод, който... ще ви покажа два мода набързо. Мод за коли и мод за водолаз. Първи мод ще бъде водолаза. Водолаза, когато сте на гейм от 0, може да дишате с подводната бутилка, да дишате под вода. Може да... Сега ще ви покажа. Имате водни очила, различни работи. Знам да се включа. Добре, ще пазрам и като го включа ще се върна, защото ми заби. Така, хора, върнах се. Имам чук, не знам какво. Нямам скин. Както виждате, има нещо. Това са подводните... И какво това е яйце? Това не знам кога съм стеглила този мод. Има различни пошънки. Има нещо в базик, честно да ви кажа, аз не знам за какво е. Първо ще покажа някакво яйце, което е чудно. Spawn Ender Dragon. Какво? Спауна дракон тук. Ужас! Това мод, как си спавниш Ender Dragon, много як. Значи това е единия мод, както виждате. Не ме оставя този дракон. Ето го от водолазня. Има... Не знаех, че има термометър. Да. Имаш... Ето ги за подводните костюми. Чакай малко. Имам водни перли, пръстени, както виждате. Златно кюлче. Книга. Драконът тук ми хвърчи. Може да опитомиш Ендер Дракона. Имам логично огледало, не знаех какво ли прави. Като тях почва за перли. Това като Enchanting Table, слагаш нещо златно. Този дракон не ме оставя, ще отида някъде назад, казвам ви. Ще позрям клипа и като ме остави ще се върна. Искам да видите края, как прави един дракон. Ужас. Не знаех, че гроба на един дракон е такъв. Иха! Когато убиеш един дракон, май земята изчезва или просто аз съм на много високо място. Спаунва един портал. Да. И ме лаги супер много. Видяхте? Той май разруши цялата земя. Не. Виждам дясно зелено. Искам да видя какво е това. Дали е портал към... Май е портал към Енда. И да, познах. Аз се бих змея и сега падам от света, както виждате. Умрях и се радвам. Да, радвам се. Така, да ви покажа. Видяхте водолазния костюм, водолазните перли. Това е някакъв мод. TNT мод. Не съм ви го показвала, но някой ден ще ви покажа. Още TNT-та. И колите. Такава кола има от всички тези цветове, набързо. Джип има такъв, има такава кола от всички цветове, такава кола, такава. Ще ви покажа набързо няколко коли, защото... Ще ви покажа набързо коли. Значи, от тия коли има всичките цветове без тази. И като ги удръж, все едно като животни са, ще видите. Така, първата кола е такава. Карате я. Лаги ми съжалявам. От дракона почна да ми лаги. Като натиснете върху него, с shift слизате, като коня, давате напред назад. И когато бих коня, ще паузирам клипа.
Откакто бих коня, ми лаги много. Коня пък аз. Не, Дракона. Така. да. Ти каза, дракона много ми лаги. Като го убиш, то спамва някаква кула, ужас. Аз много ми лаги в момента. Имам чувството, че съм в... Това е... Трук, не знам какво значи. Замбъни. Някаква си такава ключка, където се чисти пода в университетите, например. Такова. Как ще играем по-добре? Количката ще ви я покажа последна. Съжалявам за лага, но просто както бих този дракон. Имам чувството, че се движа на секунда. И мини количката не знам за какво. Искам да видя дали мога да се кача в нея или поне да я возя. Мога да карам количка за пазаруване. Ня. Добре, не мога да сляза от нея. Дали мога да летя с количката? Не. Колички... Ако се чува излишно, ме от мен, защото играм в Добре, и това е края на този епизод и чао от мен.